може ли да ни се представите с няколко думи? Как се казвате фирмата, в която работите? Каква длъжност заемате? Дейността на фирмата? Да, аз имам фирма за преводи и легализация на документи, ЕМО на 93, ЕООД. Аз съм управителя, Снежина Иванова се казва. С фирмата ВИМ компания, нашата фирма, работиме от 2008 година, от юли месец и много добре се спомням, защото тогава ние се преобразувахме от ЕТ в ЕООД и вече имахме нужда от една сериозна фирма, която да ни води финансовите дела. Изборът беше така малко случайен, понеже гледахме да е някъде близо до нас, да можем по-бързо, оперативно да си вършим работата. И така, първоначалните впечатления, че млади хора работят и това е хубаво, макар така малко с известно едно, как да кажа, не съмнение, ами опасения дали тия млади хора всичко добре така знаят, защото това е огромно море от много правилници, изключения и така нататък, които трябва човек да владее перфектно. И първото впечатление беше, да, че са много внимателни, много така с едно желание да помогнат и действително помагат, ориентират, дават една информация, която е пълна, която ни разяснява проблема, който ни вълнува, подсказват ни как може да се реши този проблем или казват, че не може да се реши по начина, по който аз си представям нещата. Нали? Изобщо е една много точна информация, което е най-важното. Откритост, отговорност, отговорно отношение към клиента и едно, което внушава доверие. И действително с пълно доверие сме към фирмата. Мъжът ми се опитва от време на време така за собствени упражнения да си следи, нали? Да, но и тук говорим и с Ваня Колова, която ни води сметките. Тя каза и са на абсолютно еднакви мнения, изобщо пълно сътрудничество, размяна на мнение, помощ по всяко време. Електронни фактури, вече се служим с електронни фактури. Много са хората тук, много са открити към новостите, много са инициативни, което много ни харесва. Ръководството в лицето на господин Дечо Василев и Иван Милев, мисля, че точно казвам имената. Да, те са хора, които издигат на много високо ниво работата в фирмата, защото информацията, която подават по електронен път, ни подсказва за това какви проблеми в по-голям мащаб се решават в областта на финансите, в областта на финансовата политика. Ние не сме финансисти, но горе-долу се ориентираме в тези проблеми и те ни помагат да виждаме така напред как биха се уреждали нещата. Имаме така едно удовлетворение от страна на това, че сме информирани за срещата им с НАП по отношение на единната система за управление на приходите. Много полезна информация, която подсказва от една страна, че НАП си признаха, че те са длъжници към своите клиенти по отношение на точността на тяхната работа, на информацията, която подават, на отношението към своите клиенти, даже в известен смисъл партньори, и че те обещават да изчистят системата от тези недостатъци, защото ние като фирма също сме потърпевши от техните недомислия и така нататък, но за това няма да говоря. Това е, което искам да кажа и много ми се иска много такива фирми да има. И не само в областта на счетоводните услуги, а и въобще, защото ние трябва да знаем, че когато работим с един клиент, ние първо трябва да сме открити пред него, да му даваме точна, ясна информация, да му помагаме да си реши проблемите. И той тогава ще има доверие пак
да се обърне към нас. Така и ние в нашата фирма работим. Да разбирам ли, че по този начин бихте представили голяма компания пред нейни бъдещи клиенти? Да, с голямо удоволствие, да. Стига да имам тая възможност, да. И все пак искам да кажа следното. Всеки сам решава за себе си. Аз имам това мнение и твърдо държа, че говоря истината, защото има ли... си доверявам си, как да ви кажа, най-важната част от моята дейност. Фактически резултата от цялата дейност, това са финансовите резултати. И вие ми помагате аз да не залитам, съветвате ме да не правя такива неща, които не са от полза за фирмата. Така че това е моето мнение и най-чистосърдечно искам да ви препоръчам на всички, които търсят на кого да доверят. Има ли някаква конкретна история или въпрос, който е трябвало да разрешите във връзка с дейността си и има ви е помогнала и ви е дала решение? Много въпроси сме поставили тук с молба да ни помагате и сме получавали точната ориентация. Сега един от тях беше, още съвсем в началото се оказа, че ние сме длъжници към НАП, тъй като сме попълвали неправилно едни платежни нареждания за здравните осигуровки. Един проблем, който не знам дали още стои, но тогава през годините и те ни върнаха 6-7 години назад и искаха да се възстановяват някакви средства, които ние сме ги платили, но поради погрешно попълване на платежните им нареждания, които имат и сега твърдят това подвеждащ вид, подвеждащ характер. И трябваше да плащаме някакви много големи суми. И тогава наши хора се заеха с тази работа, така че те успяха да проследят всичко отново, да преизчислят отново всичко и доказаха там, където е трябвало. Така че те намалиха малко от тая голяма сума, известна част се намали. Това беше единия случай, в който помогнахте. Втория случай, така се спомням, че имаше с изискванията на Външно министерство, тъй като ние като фирми, които извършваме преводи и легализация на документи за чужбина, които да важат в чужбина, ние се одобряваме, имаме договор с Външно министерство. И то налага от миналата година на фирмите императивно да назначават на постоянен трудов договор по 2 редактори към своите фирми. Това е добро изискване. Аз не казвам, че това не трябва изобщо да се случва, но има големи фирми, които обслужват много големи компании. Там, може би, това е съвсем реално като изискване, но това не може да бъде изискване приложено към абсолютно всички фирми. Има малки, има големи. Моята фирма е малка, аз имам и малък обем на работа. И вече не се стараем толкова много към активно дейност, защото сме и на възраст. Това, аз съм преводач от дълги години, аз не знам колко хиляди страници вече съм превела. Това е нещото, което мога да правя и затова и такава фирма съм създала. И сега те ми налагат нещо, което ще ме вкарва в необходимостта да взимам заеми, за да плащам заплата на редактори. Всичко това е цялата преводаческа и редакторска дейност те върша аз. Имам на много езици, на почти всички езици, на над 30 езика имам преводачи и това, което минава през мен, аз не го пускам, ако не съм го изчела и не съм го проверила. А как ви помогна в този казус? И съм извършвала тази дейност. Ако нещо ми е направило впечатление, че нещо не ми харесва, нещо ми се струва, че трябва този термин да се провери, дали е точно този, който трябва да бъде, понеже не мога да знам всички езици, аз взема телефона, допитам се, нали, разбера самия преводач или някой друг преводач, така че не излиза превод, който да не е проверен. И ние не сме имали рекламация от страна на външно или от някой клиент за неточен превод. Защото това е много такава важна дейност, преводаческата. Можете да представите един човек в добра светлина, благодарение на добрия превод на документите му. Можете да го представите в лоша светлина, поради неточния превод. Разбирате ли това? Така. И сега аз имам толкова малък обем, че няма да мога да издържа на такова изискване и много фирми просто се отказаха. Значи не може да има такова едно повелително
нареждане към всички абсолютно. Все пак това е нещо, което на Запад се прави, обаче е по желание и по възможност на фирмата. Така е записано в документа, австрийския документ. По възможност, по желание на фирмите. Тоест има фирми, които участват в търгове и така нататък. Там е задължително това изискване. Така, и тук във връзка с този проблем, много тежък проблем, получих също така една подкрепа. В смисъл, казаха ми, че да, може да бъде да бъдат назначени двама редактори, но не на пълен работен ден, а да кажем на известни няколко часа. Да, на няколко часа. И благодарение на този много хубав сайт на VIM компанията, там веднага се ориентирах и за заплащането, какво е по всичките параграфи там и така нататък. И вече аз съм ориентирана. Когато човек има информация, той знае какво да прави. Така че наистина получих всички такива въпроси, които са ме вълнували, съм получавала една точна и добра информация. И няма как да не кажа само добри думи и искам да им пожелая да бъдат все такива, да държат здраво тази линия и да спазват тези принципи на поведение, които те са възприели, да бъдат с поглед напред, към новото, към доброто, да бъдат все така открити и така точни в отношенията си с клиентите. Много благодаря. Да, това е. Благодаря ви и аз.